Juan. En el corbuto. La revivieron. Me toca mi actor. ¿Me toca? Da. Me toca a mi actor. ¿Este es una mesa? En el día me son pobre. Не лицо? То есть фама. Да, и декабрь 2019. А, декабрь, бетон, да. Така. Цъкни сега там. Бути се, бути се! Надохна. Това си ми лошо, ще го види. Месец преди почва. Дай на мене. Нека. Давай надолу. Да. Това някъде на 20. Там. Това ми е първата вечер. Щях се разрива, знаеш какво? Ей, това беше топче. Щях се разрива, бях първа смяна на другия ден. И това вече виж колко часа. 213. Но след ще го направим. Ето ма е. Добре. Пак съм... Как се бая? Но пак добре ти стоят, ходят. Те 2-3 дена са така. А сега си колко без? Еми, от тогава не съм ходила. 2019? Да, декември. Ама аз не пия вода, човек. Трябва да пия много течност. Затова? Да. Да се инвертира и всичко да се спи колко пих много. Тя се страни, защото тя е по-голема да не бъде. Ага, горе. Все го няма. А, дълга ли ти беше? Не, аз бях като звездница. Остава човек! Остава човек! С гледане ми става, май! И то вече в един период ще си останат. Чакай да от главата. Аз ме няма да се прикрих с някаква боболечка, като не се е закръщила от косата. Давай, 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 давай,
Ну ты моя сестра. Ну ты чука, я доступна. Я приближу. Мои молитвы? Не-не. Тяжело идти вот. На уши идти вот. Тихо, это как? Ну, ухо. Слышал. Такой пустые снимки. Руко. Руко. Готинь. Крыльц. Готинь. Вот там ухо. Тепличку. Вот как он. И гляди пусто, що ми прийшли. Смакте върху. Добре, са ли видите? Да. Просто викат, че съм оглежда във футболист. Ба. Абсурд. Да? Да. Четирима! Не съм по кучетата и не това. Кучетата? Не съм не знам. Играеш някакъв твой футбол, вижте ме. На наш сумен личен призор. Никой не се занимава с него, да показвам с него. Ако не бягаш с него! И аз се скъпам. Той върни ми дава. Върни ми дава, що? Всем как не я много малко за тебя страх до господа. Моля те, убей го. Наш. Топката ми играе с какво. Моля те, страха. Само бяло, момчета. Чакай. Иди на там. Добре, че не се разпищах. Запазих самообладание. Не, тя не изпрати, за да ми даде квото за нищо.
pa ne znam. Zvone? Sam Ivane, sam! Дай, дай! Ей, ни! Може да спречи. Ох, майко! Ох, майко! Един път ти я дара! Това е телефон, който го правя. Ти утре не ли ще идваш? Не знам.
сигурно? Вземи го. Ние имаме три телефона. Пробваш ли го е? Маки, тръгвай сам, защото това е по-друго. Там, бъде, това там. Маска! Маска! Бюро! Стена! Бюро!
Взех топката, трябваше да пусна. Айде, айде, ляво, ляво! Ето пускате го това.